А сега ще чуете една наистина уникална реч на Тодор Живков пред дипломатическия корпус, който е бил тогава в град Правец. Това е някъде наистина към края на неговото управление. Тя трябва около 45 минути. Ние ще ви пуснем само кратък смешен откъс от нея, с целта да ви представим образа на България пред света, такъв какъвто е бил тогава, само преди 16 години. В селото имаше колко, тук някои другари има ли, Марин Бончев тук ли е? Имаше над 16-17 кръчми. И една част от хората там намираха утеха в тия кръчми. А имаше един, който пиеше по 9 литри ракия, като седне с мезе. И почват правчани да коментират. Как така той успева да изпие 4 литра ракия? Как е превода? Нормален ли е превода? Нормален, добре. Да. Но най-после един открива секрета. Като казал, че той пие 4 литра ракия, защото червото му е право. Но умря. Той е бай Васил от пиене. Той умря след революцията. А след революцията се организираха погребения с музика, с оратори и така нататък. И определеният оратор, за умрял човек се говорят само хубави работи. След като казал хубави работи за бай Васил, това се обърнал към трените му стайки и казал: спи спокойно, бай Василе, ние ще продължим твоето дело. А неговото дело пияница, значи шаблон в оратор.